Thank you.
Може и тривиално да звучи, но то някой път тези тривиалните работи са най-голямата истина и просто трябва да го приемем някой път, да не ги, да не се опитваме да ги заобикаляме тези неща. На барабаните Боби Петров. На баса това прекрасно момче Михаил Иванов. Ще ви представя малко моя музика, заедно с тези прекрасни човеци. Програмата сама по себе си съдържа така известна доза шизофрения, макар и надявам се по някакъв чаровен начин, защото ще представим малко съвременна музика. Мой прочит на нещо като фюжън, да кажем, но по-късно ще имате възможност да чуете и мелодии така, от нашите географски ширини. А сега продължаваме с едно парче, което сме кръстили груви.
Thank you.
Човек да свири с така, хора в неговата сродни души, да, общо казвам, добре. Няма да те са по-сложни термини, да звуча като интелектуалец, нали аз. Ще си говоря на моя махленски, нали? По-добре, да. Да, народен, точно, точно. Това беше най-новата композиция. Трябва да кажа много. На триото. Най-новата композиция на триото.
Имаме още нов материал, но не е готов. Когато бъде готов, ще го споделим с вас, както е албума. Сега продължаваме с едно парче, което също е много спокойно, много уравновесено. Няма бързи работи в него. Просто ли знам? Айде връпам сега. Не очаквам. Бебе? Окей. В нашата програма ще се... Така, ще ви отвеждаме на разни места. Сега ще изфираме една пиеса на бразилския композитор Хермето Паскуал. Едно от най-големите имена в съвременната музика и в бразилския фолклор и така експериментатор, много смел експериментатор. Препоръчвам ви да проверите така неговата музика в интернет. Хермето Паскуал и пиесата Бебе. Thank you.
Thank you.
Thank you.
която е посветена на един човек, който аз много уважавам и чийто принос в за развитието на електрическата китара в България е много голям. Това е Веско Койчев от Пловдив, може би знаете кой е Веселин Койчев. Един много голям музикант, много голям китарист на България. Ние сме много добри приятели, аз бях него студент. И тази пиеса при една от нашите срещи в университета просто имаше китара в стаята и аз просто взимах китарата и започнах да изсвиря тази пиеса. Нито съм търсил чак толкова много, просто нещо ми е зазвучало. И така, тъй като това се случи в негово присъствие, реших да... Така ли? Аз съм скромно момче. Така че реших да посветя тази пиеса в негова чест. Той беше така първият човек, който я чу. Както ви казах, той е страхотен музикант и аз много го уважавам. А сега ще продължим нашата програма с една българска пиеса. Тя е моя авторска. Така, повечето хора, които ме познават, знаят, че аз тая
голяма любов към българската музика и изобщо към музиката на Източна Румелия, защото аз съм румелиец. От Стара Загора съм. И... да. А, така е, супер. Двама съм. И така, във времето правя и доста така ресърч за, относно музиката на тракийската музика. Това включва българска музика, турска и гръцка, нали? Защото областта Тракия е обхваната от тези държави. Сега ще ви свирим една пиеса, която е от българската гледна точка на тракийската музика. Българската. Ако е писано, може и някой път да ви свирим и от другите краища, но нека сега българско да изсвирим по другото. Thank you.
Нуждата от изкуство и култура е не по-малко важна за човека, както нуждата от храната, която използваме за нашите тела. Много ви благодаря, че бяхме заедно. И хубава вечер! Момчета, ама те, чакай малко, бе. Баладата. Бързата балада. Бащата и баладата, но нещо много яко. Искате ли два биса?
Thank you.
Благодаря ви много! Thank you.